Възможност за евакуация на украинци. Част от зелените коридори обаче водят към Русия и Беларус. На този фон дипломатическите усилия продължават. Европа се готви да приеме 5 милиона бежанци. Цената на петрола удари рекордните 140 долара за барел. КЕВР заседава за вдигането на цената на газа у нас. Отново свлачище на Искърското дефиле край село Елисейна. Има ли опасност от ново срутване? Вие сте с обедните новини на БНТ в понеделник. Добър ден! Москва обяви, че отваря коридори за евакуация на цивилни в Украина. Част от маршрутите обаче водят в Русия и Беларус. Това е неморално, каза съветникът на президента Володимир Зеленски. Прегрупирането на руските сили в района на Киев продължава. Украинските власти предупреждават, че се готви мащабна офанзива срещу града. Още за реакциите след обявения режим на тишината, вижте в следващите минути. Част от хората в Киев, които се възползват от възможността да напуснат града. Тази сутрин Русия обяви режим на тишина и отвори зелени коридори. От Киев, Харков, Мариупол и Суми. В руските държавни медии подробно са описани маршрутите. Оказва се, че коридорът от Киев води към Русия и Беларус. Този от Харков само към Русия. А хората от Мариупол могат да отидат в други украински градове или на руска територия. Пак според руски медии, евакуацията е възможна след вчерашния разговор между президентите на Русия и Франция. От Елисейския дворец обаче категорично отрекоха да са поискали подобни маршрути. По думите на съветник на украинския президент Володимир Зеленски, предложението на Русия е неморално, а BBC цитира Червения кръст, чийто представител твърди, че пътят за излизане от Мариупол е миниран. Прегрупирането на руските сили в района на Киев продължава. Според украинския генерален щаб, руските войски струпват боеприпаси, танкове и бронетранспортьори за масирана атака срещу украинската столица. Хората, останали там, се подготвят за най-лошото. Първо, това е нашата страна. Затова оставаме. Второ, нямаме роднини никъде другаде в Украина. Трето, вярваме в нашите въоръжени сили. През изминалата нощ най-малко трима цивилни са загинали при опит да напуснат Ирпин на около 30 км от Киев. По данни на ООН, от началото на военните действия в Украина са загинали над 360 души. В поредното си обращение президентът Зеленски критикува липсата на реакция от страна на Запада след заканите на Москва, че днес ще атакува украинския военно-промишлен комплекс. Дързостта на агресора е ясен сигнал към Запада, че санкциите срещу Русия не са достатъчни, защото те не разбраха, не ги усетиха. Те не видяха, че светът наистина е решен, че наистина се стреми да спре войната. Няма да се скриете от тази реалност, няма да се скриете от новите убийства в Украина. Няма да забравим, няма да простим, каза още Зеленски. От Руското военно министерство предупредиха, че всяка държава, която предостави летищата си на Украина с цел атака срещу Русия, ще се счита за участник във въоръжения конфликт. Оттам показаха и движението на танкова колона близо до Киев. Тежка остава ситуацията и в районите на Чернигов, Николаев и Харков. Дипломатическите усилия за решаването на украинската криза продължават. Държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен вече е в Литва. Той ще разговаря с президента, премиера и с външния министър. Първите дипломати на Евросъюза се събраха в Монпелие. Започва пленарна сесия на Европарламента в Страсбург. Основната тема във всички срещи на европейските лидери ще бъде ситуацията в Украина, бежанският поток и възможностите за подпомагане на държавите, в които пристигат украинци след начало на руската агресия. След поредния разговор между Емануел Макрон и Владимир Путин, руският президент е казал, че ще постигне целта си в Украина чрез преговори или война. По информация на украинската страна, днес Москва и Киев би трябвало да подновят преговорите за спиране на огъня. Трябва да имаме по-политическо виждане за нашата помощ, за да направим така, че международната общност да осъди действията на Русия, да изградим коалиция за подпомагане на украинските бежанци и да подкрепим украинците, както тези, които продължават битката, така и тези, които избягаха, за да спасят живота си и да ги посрещнем, както сме правили. В този случай трябва да сме готови да приемем около 5 милиона души.
У нас министър-председателят Кирил Петков обяви, че в рамките на днешния ден създава специален щаб за реакция при извънредна ситуация. Министерският съвет отпусна средства, за да сме готови, обяви още Петков. А цената на петрола стигна рекордно ниво, след като стана ясно, че Съединените щати обсъждат с европейските си партньори забрана на петролните доставки от Русия. Сорт Брент стигна до 139 долара за барел, най-високата цена от 2008 година. А за кратко, цените за 1000 кубически метра газ надминаха 3000 долара при сделките за април. През последните дни енергийният пазар е неспокоен заради руската агресия в Украина и опасенията от прекратяването на доставките на руски газ. Потребителите вече усещат натиска от по-високите цени на горивата и тока. Потенциално ембарго върху вноса на руски петрол ще има огромни последствия за икономиката в глобален мащаб, предупреждават експерти. Германски министри вече се обявиха срещу налагането на забрана за внос на руски петрол, газ и въглища. Търговията на азиатския борсов пазар тази сутрин започна с спад от около 3%. В този час енергийният регулатор у нас решава дали да одобри исканото от Булгаргаз повишаване на цената на природния газ. Светозар Костадинов, включваме пред КЕВР. Добър ден! Добър ден! В този час на закрито заседание Комисията за енергийно и водно регулиране решава каква ще бъде цената за този месец на синьото гориво. Предложението на Булгаргаз е повишение от 3,5%, т.е. цената би достигнала до близо 114 лева за мегават часа. Повишението, една от причините за повишението е ограничаването на добивът от газохранилището в Чирен. Както и министър Александър Николов потвърди миналата седмица, причината за това е да може да се гарантират доставките и наличието на резерви от природен газ в България за структуроопределящи предприятия в страната до края на зимата, т.е. до април месец включително. Другата причина, разбира се, международните пазари и това, което се случва. Очаква се допълнително повишаване на пазарите в Европа, на цената на пазарите на природен газ, като причината е несигурността в доставките на петрол и на природен газ от Русия. Повишението сега идва след като през месец по-рано от Булгаргаз предложиха понижение от 17,6%, т.е. цената тогава достигна до 110 лева за мегават часа, а в началото на годината природния газ у нас се търгуваше на 133 лева за мегават часа. Това е, оставаме да следим, закритото заседание на Комисията за енергийно и водно регулиране, като всъщност това е едва третото, което се провежда на закрити врати. Предишните две бяха по причини, независещи от КЕВР. А сега всъщност има и друго нещо, което се случва така като изключение, а то е, че цената и заседанието се решава в месеца, за който е предвидено решаването, а не както до сега в предходния месец. Светозар Костадинов, благодарим за информацията. Санкциите срещу Русия ще стимулират енергийния преход на Европа. Това заяви министърът на иновациите Даниел Лорер във Варна. Той коментира и намерението на Европа да подготви и отпусне нов план за възстановяване заради войната. Прогнозата ни в момента е първите средства по плана да дойдат лятото. А френския президент Макрон вече заговори за паневропейски план за възстановяване след войната в Украина, така че много вероятно е да видим в обозримото бъдеще още един план за възстановяване и устойчивост в Европа, този път след украинската криза. Ние продължаваме за планирането както на плана за възстановяване и устойчивост, така и на оперативните програми за бизнеса. Туристическият данък за бежанците от Украина да отпадне, когато са регистрирани като туристи. Предложението е на депутатът от Продължаваме промяната и председател на Комисията по туризъм в парламента Илин Димитров. В денят започва той заяви, че до няколко дни ще бъдат обявени и правилата за финансова подкрепа на хотелиерите, които настаняват бежанци. Ти важи за пълен пансион. Второто е, че тя може да важи за места за настаняване без изхранване, и третото е, което искаме да включим, тя да важи за частни домове, които приемат бежанци, понеже те наистина не са малко.
Мярката ще бъде с ретроактивно действие или, както вие казахте, с задна дата. Планира се да действа около 3 месеца. Туризма от 3 години нямаме нормални условия за работа. Тя има и социално значение. Тя ще помогне на сектора да задържи хората, които работят там. Пловдивски бизнесмен прие в хотела си жени и деца от Украина. Ресторантът в момента е превърнат в детски кът. Семействата са успели да се евакуират от Киев. 20 жени и деца от Киев са настанени в хотела. Сред тях има и 6-месечно бебе. Собствениците веднага им предоставили убежище, тъй като самите те са свързани с Украина. Сега ресторантът на хотела е превърнат в детски кът. По принцип нормално са децата, но са много оплашени, много плачат. Не могат да разберат защо не са вкъщи. Молят да се върнем вкъщи. Не могат да им обяснят защо сега сме тук. Макар и на сигурно място в Пловдив, Неда не успява да се почувства спокойна, защото всичките й близки са останали в Украина. Беше ми много страшно. Аз нищо не помня. Просто взех ми децата на сестрата и пътуваме те тук. До сега също до сих пор страшно. До сега слушам в главата си сирените. Това е ужасно. Аз просто искам... Искам нашите роднини там да останат живи и здрави. Собственика на хотела е категоричен, че бежанците могат да останат при него колкото имат нужда. Колкото трае тази война в Украина, аз съм дал дома си и ресторанта, и с хотелската част на тези семейства, които са наши много близки семейства. Ние се познаваме от години. Аз съм имал бизнес с Украина. Аз съм завършил висшето си образование в бившия Съветски съюз. И не съм безразличен към съдбата на тези хора. От Българския червен кръст също са обещали подкрепа за майките с деца. Сега към инцидент в Ямбол, при който 3 деца са били обгазени. Едното от тях е починало. С повече информация за трагичния инцидент и какво точно се е случило, Румяна Стефанова. Здравейте от Ямбол. Обгазяването най-вероятно е станало от най-добра гореща печка на въглища, поне това казаха близки на децата. Децата са на 11, 13 и 16 години. Починало е най-малкото, което е било в критично състояние. Останалите 2 деца са настанени в COVID-реанимация, защото по думите на лекарите в болницата са с положителен тест. 4 реаниматора се опитват да спасят живота им. Обвиненията на близките е, че линейката се е забавила и поради тази причина децата са докарани с лични автомобили. От спешния център твърдят, че нищо такова не е имало. Сигналът за безпомощно намерени 3 деца е получен малко преди 10 часа. Това е към момента информацията, с която разполагаме. Прави се всичко възможно да бъдат спасени останалите 2 деца. Румяна Стефанова, благодарим за информацията. Сега отново към последиците от войната. Млада жена, която е успяла да избяга от ужаса и от ситуацията в Украина, роди своето 3-то дете в майчин дом във Варна. Майката и новороденото момиченце са добре, а семейството е настанено в хотел в Балчик. 36-годишната Шорена Пилпани и семейството й напуснали Одеса на 24 февруари, в първия ден на войната и 4 дни преди определената дата за раждане на бебето. Пътували дълго, докато стигнат до България. Тръгнах с майка ми, двете ми деца, съпруга ми и моя племенник. Ден преди това сестра ми замина за Грузия по работа и детето остана с мен. Шорена трябвало да роди 3-то си дете по естествен път. Заради стреса и изтощителното пътуване, бебето сменило положението си и лекарите били категорични, че е необходима операция. Пациентката пристигна при нас с начална родова дейност, с бебе, което беше разположено седалищно. Предприехме цезарово сечение, роди са живо и здраво момиченце с тегло 3 кг 840 грама 52 см. Новороденото момиченце носи името Анна. Шорена казва, че е ангел на мира и е щастлива, че е родила в болница на сигурно място, а не в някое бомбоубежище в Одеса. Да. Когато майката ражда, трябва да мисли за бебето, а не какво става над главата й. Не знаеш къде ще падне бомбата. Благодаря на Бога, че съм тук днес в безопасност в приятелска страна. Шорена бяга от войната за втори път в живота си. Семейството й е напуснало Абхазия през 90-те години на миналия век по време на военните действия там.
Аз зная какво е това война. Това е много страшно и когато чух първите бомби, аз разбрах, че трябва да тръгнем да спасяваме децата. Шурена и съпругът имат още две деца. 8-годишно момиченце, което вече познава ужаса на войната, и момченце на година и половина. Семейството е приютено в хотел в Балчик и е благодарно за гостоприемството. Шурена обаче продължава да брои дните до завръщането у дома. И обратно в самата Украйна, бомбоубежища като болници, а подлези и метростанции вече са се превърнали като втори дом за хиляди украинци. Въпреки тежката ситуация, хората се опитват да не губят надежда за живота под земята. Разказваме следващата минута. Анелия Нисович пее песен от любим анимационен филм. Не е в хола вкъщи, а в бомбоубежище, приютило десетки от поредния обстрел. Глазът кадър обяснява, че изпълнението е за повдигане на бойния дух. Хората притихват, а след красивото изпълнение следват бурни аплодисменти. Браво, браво! Едва ли някога тази млада цигуларка си е представила, че ще свири в мазе, а вместо красив декор, зад нея ще има бетонна стена. Въпреки наогледната сцена, публиката се оказва истински ценител на класическата музика. А това са кадри от гарата в Лвов. Хиляди се опитват да напуснат града и ужаса на военните действия. Изпраща ги изпълнението на тази млада дама, за която сякаш значение има само музиката. У нас главният прокурор Иван Гешев посрещна в ранните часове днес на границата ни с Румъния при Дуранкулак 92 души от семейства на служители на съдебната власт в Украйна. Те пристигнаха у нас с два автобуса и няколко леки автомобила. Пристигащите ще бъдат настанени в база на прокуратурата. Гешев допълни, че ще направи предложение до Висшия съдебен съвет за предоставяне на две бази за временно ползване на прокуратурата. Едната от тях подлежи на ремонт и ако се наложи съдебната власт в лицето на пленума на ВСС, ще поиска от държавата средства за спешния ремонт. По думите му, там могат да бъдат настанени още около 200 души. Това, което ще ви кажа, се организира в рамките на 24 часа. Благодарение на доброто взаимодействие и чисто колегиалните познанства между прокуратурите и главните прокурори на Румъния, Молдова, Румъния и България. Става въпрос за, мисля, че точно цифра е 92 членове на семейства на служители от съдебната власт на Украйна, само жени и деца. Както знаете, мъжете от 18 до 60 годишна възраст не могат да напускат Украйна, поддържат на мобилизация. Ново срутище на Искърското дефиле. Скалната маса е паднала тази сутрин върху едното платно в посока София. Опасният участък е на около 600 метра след тунела край село Елисейна. Какво е положението там сега и затруднено ли е движението? Ще разберем от Мирослава Георгиева. Здравей! Здравей! Всъщност две са срутищата, които са станали в ранните часове днес на пътя при Искърското дефиле. Единият участък е в самото село Елисейна. Там пътят е разчистен още преди обяд. А второто срутище е станало след селото в посока София. Скалната маса е паднала само върху едното платно. За щастие няма инциденти, няма пострадали хора. Разчистването тук започна преди час. Наложи се и спиране на движението, за да може да работи специализираната техника. Буквално преди минути пътят тук бе отворен. Не е имало затруднение с пътуващите ученици от селото, които учат в съседните населени места. Това каза за БНТ, кметът на село Елисейна, Валентин Илиев. Това е поредното срутване на скална маса в района на Искърското дефиле в края на януари миналата година.
Тук се бяха изсипали тонове скална маса и разчистването от не няколко дни. Геодезисти обследваха скалата, а алпинисти извършиха обрушване на скатовете. Срутище имаше и малко по-късно, през март месец. Ще допълня само, че на много места по пътя край село Елисейна има паднали камъни, дори и там, където има обезопасителна мрежа на скалите. Шофьорите, които преминават тук в района, да се движат с повишено внимание, защото не е изключено отново да паднат камъни на пътя. Мирослава Георгиева, благодарим за информацията. В края на новините, поглед и към времето, виждали се краят на зимата, ще разберем от Ева Кикерезова. Ева, здравей! Добър ден! Със сигурност не и до края на тази седмица поне. Предстои застудяване и температурите в сутрешните часове ще са под минус 10, минус 12 градуса, а в много райони от страната дори и през деня температурите ще остават отрицателни. Ще продължат и снеговалежите. Предупреждение за нова снежна покривка с дебелина около 20 см обявено днес в 5 области от страната. Подробностите след минути в прогнозата. Благодарим те, очакваме те. Вие, както винаги, може да намерите още новини на мобилното ни приложение и на сайта ни bntnews.bg. Хубава и успешна нова седмица!